В това видео ще се потопим в мрачния свят на трафика на хора и сексуалната експлоатация. Ще обсъдим неудобни истини за манипулацията, злоупотребата и контрола, на които са подложени жертвите. Моля, имайте предвид, че следното съдържание може да бъде смущаващо и травмиращо за някои зрители. То включва реални истории за експлоатация и може да предизвика силни емоции. Препоръчва се преценка от страна на зрителя. Трафикът на хора е глобална криза, а сексуалната експлоатация представлява значителна част от това престъпно деяние. Според Международната организация на труда, близо 21 милиона души са жертви на принудителен труд в световен мащаб, като милиони други са подложени на сексуална експлоатация. В Европейския съюз ситуацията е също толкова тежка. Европол изчислява, че над 14 000 души стават жертва на трафик на хора годишно. Тези цифри представляват само върха на айсберга, тъй като потайният характер на това престъпление затруднява точното определяне на истинския му мащаб. В България липсата на цялостно събиране на данни затруднява установяването на точния брой хора, въвлечени в трафик на хора. Експертите обаче смятат, че хиляди български граждани, предимно жени и момичета, са жертва на трафик в страната и през международните граници всяка година. Тези жертви често идват от уязвими среди, изправени пред бедност, дискриминация или липса на образователни възможности, което ги прави лесни мишени за експлоатация. Терминът сводник извиква образи на лъскави дрехи, самохвалство и харизматична личност. Под тази внимателно изградена фасада обаче се крие хищник, умел в манипулацията и контрола. Сводниците са майстори на манипулацията, способни да идентифицират и използват уязвимостите на жертвите си. Те често са водени от нуждата от власт и контрол, стремейки се да доминират и да превърнат другите в стока за собствена финансова изгода. Това желание за контрол често проистича от дълбоко вкоренени несигурности и липса на емпатия. Те гледат на жертвите си като на стока, предмети, които могат да бъдат купувани, продавани и изхвърляни по желание. Това обезчовечаване им позволява да оправдаят действията си и да се дистанцират от емоционалната и физическа вреда, която причиняват. Сводниците използват набор от манипулативни тактики, за да набират и контролират жертвите си. Те са отличници в разпознаването на емоционални уязвимости и използването им в своя полза. Те могат да обсипят жертвите си с обич и внимание, създавайки фалшиво чувство за любов и сигурност. Този процес на обработка е предназначен да разруши защитните механизми и да насърчи зависимостта. След като доверителството е установено, сводниците могат да въведат фини форми на принуда и контрол, като постепенно изолират жертвите от техните системи за подкрепа. Те могат да използват заплахи, насилие или психологическа манипулация, за да поддържат контрол, внушавайки страх и подчинение на жертвите си.